Отивам преди време в една голяма държавна фирма да купя нещо, обаче още в така наречения пласмент ми казаха направо, че играта ми няма да стане, защото това, което търся, го дават само на държавните. Аз съм частен. Така казал директора. Умъкнах се при директора, познавах го от по-рано и му викам направо. Абе, шефе, до кога ще се делим на държавни и на частни? А той човекът се усмихна и ми каза поучително. Крайно време е да разбереш, че не се делим на държавни и на частни. Делим се на наши и на ваши. И така, нашите хора си имат наша телевизия. А вие гледате своята кабелна частна телевизия. Добър вечер. А новият лихвен процент как според вас се отразява тук на вас също? На нас лично ли? Да. Ние сме частна фирма, имаме кредитни. Напитайте как ни се отразява. Невъзможно е да продължим с този лихвен процент, нито е възможно по някакъв начин да осъществяваме нашата дейност. А ние произвеждаме. Ангажирали сме 25 работни места. То е невъзможно даже да се коментира, не да помислим, ако се задържи повече от месец. Минава ли ви през ум да закриете дейността на фирмата? Ами да ви кажа много пъти. Нали, ако сме честни, много пъти, но тази са 25 работни места, все пак това са 25 съдби. А отделно нещо, което се градил 4 години, не е много лесно така с лека ръка да го закриеш. Ама те нещо всячески се стремат да ни помогнат. 300% лихва. Не бих могъл, ако имам някакви задължения, както всъщност имам към банката там. В стари пари изплащам апартамент. Не знам как бих могъл да го посрещна. Той вашия апартамент колко пъти е нараснал вече? Не знам колко. До сега строи се в продължение на 15-16 години. Аз имам там теглени някакви пари от 12 000 лева. До сега до къде са стигнали, не знам. Изплащам 500 лева. Сега колко ще бъде? Не бих могъл. Може би разчитат на вас, че така ще откриете дълголетието ли? Знам ли на какво разчитат? От Бургас сме, идваме на среща с фирма ЕКО. Имате собствен бизнес, така ли? Ми представител съм на Агроинвест Бургас. Това е една кредитна асоциация за кредитиране на частно земеделие в региона. Значи точно, как гледате на новия лихвен процент? Ми отвратително, защото това е антиполитика, която още повече задълбае кризата в страната. Щом работите с кредити, очевидно сте от най-пострадалите. Кредитираме, защото никой стопанин, селски стопанин не може да възвърне кредити, тъй като те и до сега бяха непосилни, особено пък от сега нататък. Това значи, ако не се промени този лихвен процент, да обречем още на по-голям глад народа. А какво следва по веригата след вашето блокиране, да кажем? По веригата следва това, че не може да засеем, на есента не може да дадем заеми на частните земеделски стопани, тъй като ние кредитираме само частното земеделие, това значи, че пак да остане земята ни засята и пак наново очакваме на още по-голяма трагедия – глад. Една от най-големите глупости, които чух по БНТ през седмицата, бяха думите на управителя на БНБ, който обясни на народа как, примерно, хората, които държат зърното, закупено с кредити, с високи лихви, както знаете, ще оцелеят. Как? Като продават много бързо. Продават бързо, прибират парите, внасят ги в банките и се освобождават от лихвите. Какво ще правят те обаче на другия ден, към 1 ноември примерно? Ще трябва отново да женат, тъй като са свършили зърното. Ще оженат, ще прибират зърното, ще го продадат бързо, ще погасят новите кредити и към 1 декември какво? Ще трябва отново да женат. Какво трябва да направят винопроизводителите? Те също са купили грозди с кредити. Ще продадат бързо виното, ще си прибират парите, ще погасят кредитите и към Коледа отново ще събират грозде. Същото ще правят и производителите на олио. Те към нова година ще трябва да прибират слънчоглед. Изобщо гениална мисъл. Така, каква е поуката? При новите лихви трябва да сме готови на многократно повишение на някои цени. И кои ще бъдат те? Именно на продуктите със селско-стопански произход, които се събират примерно веднъж годишно. Т.е. хляба, олиото, зеленчуковите консерви, в известна степен и млечните продукти. И така, братя, запасявайте се. Идва нова скъпотия. А какво ще поевтинее? Левът, разбира се. И кой ще спечели от всичко това? Нашите. Участвате ли ви в приватизацията? Да. Ама по кой начин? С фонд, да.
А следите ли икономическите информации? Да, днес е събранието ни в София. А вие защо не сте на събрание? Еми, защото сме упълномощили представители. И сега очаквате дивиденти, или? Да. Колко време давате за дивиденти? Поне година и половина. Участвате ли в приватизацията? Не. Защо? Няма смисъл да участвам в приватизацията. Въобще не сте си купували бонова книжка? Не. Бонова книжка сме купили, но не участваме в приватизационен фонд. А на индивидуално участие? Може би не, сигурно не. Просто не вярваме. Не вярвам. Да вземем да теглим едно билече. Не опитайте. Може ли? Айде, да го изтрим. С какво се трим? Казвам се Илия Караманов, работа културно възпитано. Загубихте, теглете второ да спечелите. Жалко. И така дойде време за приватизация. Всичко е много добре измислено, ако не се смята това, че все пак българи ще я вършат. За да заработи икономиката ни както трябва, ни трябват само две неща. Първо, кадърни хора и второ, много пари. Свежи пари. Откъде ще вземем кадърните хора? За съжаление, гениалните частници като че ли взеха да привършват. А ако прегледа човек списъка на най-добрите фондове, събрали най-много бонове, ще видим, че занапред като че ли и частната икономика ще я ръководят държавни мъже. Остава ни надеждата, че на частното те ще работят по-добре, отколкото до сега работиха на държавното. А откъде ще дойдат парите? Очевидно, те няма да дойдат с нашите бонови книжки, няма да дойдат и от нашите банки. Трябва да ги чакаме от две места. Първо, отвън. Така че, ако сте решили да играете индивидуално, най-добрата комбинация е ако успеете да купите акции от предприятие, по-голяма част от което ще бъде купено от фонд, който има солидни връзки навън и ще може да докара пари. Естествено, вие трябва да дадете по-добра котировка от този фонд. И второ, парите могат да дойдат отдолу, т.е. от сенчестата икономика. Пари от контрабанда, хазарт, рекет. Само, че тези пари ще трябва да бъдат легализирани, ще трябва да бъдат, както се казва, изпрани. Ако следите вестниците, първи опити вече се правят. Не сме далеч от мисълта да ги свържим именно с приватизацията. И така, българският гений ще сътвори чудеса от масовата приватизация. А какво остава за хорицата? Хорицата гледат вечер, право на избор, записват си. Има печалба, няма печалба. Чифт, тек. Следят вестниците, събират информация, както ги съветват и очакват да забогатеят. Комшо! А? Ти бомбите на децата прехвърляли, бе? А? Що? Забравили? Ма аз да не съм по-глупав от младичи, ма. Мога и сам. Е, че на кой фонд тогава? А, фонд. Всички, че са пирамиди, ще знаеш. И сам ли ще участваш? Индивидуално? Я. Бре, защото и аз. Кой ма? Ти ли бе? Час ден съм по-просто от теб, бе. Къде ще ги дадеш, ако не е тайна? Не е тайна той. Марица А.Д. Знам го. А моето е Тракия ЕОД. Оле, чето аз го слушах той по кобешено. Право на избор. Оно вечер. Че те нямат печалба за миналата година, бе. Нямат. Миналата. По-миналата. Още по-минала. Що се трупа? Трупа то се трупа. Ама колко е рентабилността на основния капитал? На нашите. 19% е на нашите. А нашите е 22% на моето ЕОД. Да, ама обръщаемостта на материалните активи на нашото е 87 дни, а на твоето 111. Чунки, мечто, колко е оперативната рентабилност на вас? На нашото 0.17, на вашето 0.02. Сега. Да, ама вашите кога ще изплащат дивиденти? Скоро! Скоро! Скоро? 2010-та година вашите. Чай, ма. Чудес знаеш сега. Знам аз. Той... Внуката в една
какво от тези групировки ходи да ги пазде? И той ми казва. Ми чето сега, чай са 2010-та и... Я? А, голяма работа! А? На колко години ще бъдеш ти тогава, бе? А? Еми... И ми твоите кога ще ги дават? Моите 2002-та най-късно. И... Я? Ми то... Че, аз бе да взема да при твоите там, ако можеш. Еми, а? Може, ела. Нали? Няма проблем е. Като вземеш парите, ще го почерпиш. Е, ми то... Айде де, още малко зор. Па тогава... Живот! Днес няма да говорим за сиренето, а за кафето. Някой казва, че то било поскъпно, защото и него спекулантите го крият. Истината обаче е съвсем друга. Никой не го крие, даже се продава с минимална търговска наценка, тъй като в противен случай в България няма кой да го купи. Такова е положението. Както е известно, кафето се купува в цял свят с долари. Там, където то вирее, левове не приемат. Така че и цената му в България зависи най-вече от курса на долара. Наш екип още през лятото направи едно много сериозно проучване на пазара на кафе и установи следното. Едровата цена на масовите марки кафе е някъде около 5 долара, малко над 5 долара. Така че ако намерите на пазара кафе под 5 долара, значи възможностите са 3. Първо, то да е много старо, второ, то да е много лошо, трето, да е минало заобикаляйки митниците много отдалече. Не изключим варианта и трите възможности да се събират на куп. По-луксозните марки кафета струват между 6 и 8 долара. Говорим, разбира се, за опаковани кафета, наситните кафета са малко по-евтини. Какво кафе пие българина? Ние обиколихме точно 500 кафенета в Пловдив, анкетирахме барманите, кафеджиите и установихме следното. На първо място е, разбира се, Нова Бразилия, 291 гласа или над 58%. На второ място, много неочаквано, отговорът беше, че в кафенетата употребяват смески, коктейли или букети, т.е. смесват няколко вида кафе. Това е нещо ново за българския пазар и за българския потребител. Вече в града могат да се намерят на няколко места различни видове кафета, различни марки. Няма да ви кажем къде, защото фирмата, която ги внася, все още не си е платила за реклама. На трето място е това кафе, сигурно ви е познато, Лазарин. Пият го над 13% от пловдивчани. И далеч зад първата тройка са марките Супер Бразил, Бразилеро, Порто Рико, Риго и така нататък. А сега да видим кой печели този кашон от най-популярното кафе в България, Нова Бразилия. Този кашон съдържа 9 кг. От него могат да се направят, една малка сметка, 1494 кафета. А ако ги умножим по 30 лева, т.е. ако от това кафе пием вкъщи, а не ходим по кафенета, ще спечелим 44820 лева. А сега да видим кой печели тези пари. Това кафе печели го, който е отговорил точно на загадката от предишното ни предаване. Тя беше кога е открито първото пловдивско българско изложение. Верният отговор е 15 август 1892 година. Колко души познаха? 41 се обадиха с верен отговор, а сега ще видим този буркан, който обикновено съдържат сладки работи. Съдържа имената на позналите. Малко сложно се отваря. Така разклатихме го вече няколко пъти. За пореден път аз ли да бъркам? Хайде. Смет. Значи кашон с Нова Бразилия отива при Митка Балабанова. Тя се е дала само телефона, ние ще се обадим, ето името. Наша зрителка. Или тя да ни се обади на нашата. Или тя да се обади на 45 30 75. Още в понеделник може да позвани и ще получи този кашон. А каква е следващата загадка и следващата награда? Да чуем.
Така, значи следващата загадка. Кой е написал следния текст? В Пловдив достоинството на човека се мери с облеклото. Колкото един човек се облича по-богато и по-скъпоценно, толкова той е по-благороден. И така, който е успял да накраде 100 000 гроша, той е благороден. Който има 200 000, той е високо благороден. А който е накрал повече от 500 000, той е челебия. Тоест, той е такова едно нещо, което прилича на китайски мандарин. Титлата Бей се дава само на уния щастливи създания, които имат около 1 милион гроша, които са направили на султанското правителство някоя услуга и които са нахранили няколко голи правителствени чиновници. Тия също чинове се дават и на жените. Жената на челебията не е вече жена, като всичките хора, а челебийка. Да повторим въпроса. Кой написал този текст и какво ще получи? Така, ще получи един стек с сокове. Тук има 30 сокчета. 27. 27 сокчета от лимон и да си ги пие със здраве цяла зима. Тези сокове са от супермаркет Пикантико. А къде се намира супермаркета? Над Бирария, бира и половина. Ако сте почитател на модерните ритми, вашето място не е тук. Но ако обичате нежните звуци от миналото, заповядайте. Трио Нежни чувства и най-вълнуващите стари шлагери всеки вторник, петък и събота в Бирария, бира и половина на улица Радецки 45. За резервации телефон 44-71-16. Нежни чувства. Тези майстори обличат елитните хотели на България – Новотел Пловдив, Интерконтинентал Варна, Ривиера Златни пясъци. Развитие 44М произвежда най-добрите фирмени и работни облекла, спално-постелъчно бельо, покривки и завеси, подходящи и за ресторанти, здравни заведения, санаториуми, почивни станции. С продукцията на развитие 44М, вие и вашият персонал ще имате самочувствие и успех. И нестандартните фигури не са проблем за истинските майстори. За поръчки търсете развитие 44М. Ако трябва да се определи с една дума настроението на средния пловдивчанин днес, то тя е психоза. Психоза на тема банки, психоза на тема парно отопление и електричество, психоза на тема цени и не на последно място психоза на тема менингит. Румъния е достатъчно близо до нас, а тази болест е достатъчно коварна, за да се страхуваме. Но тук е мястото да се каже, че някои вестници използваха съвсем спекулативно интереса на читателите си към тази тема и определено публикуваха грешни неща. Става дума за следното. Писа се, че жена в Асеновград е починала от менингит и че в Пловдив лежи момиче със същото заболяване, в много тежко състояние. Ние проверихме как стоят нещата на място. Оказва се, забележете, оказва се, че жената в Асеновград изобщо не е била болна от менингит. Тя е починала от марсилска треска. Случаят в Пловдив също няма нищо общо с румънската зараза. Така ни увериха дежурния лекар, доктор Венчев, в инфекциозна клиника. Нещо повече за реалния риск от тази болест ще чуем от старшия асистент, доктор Иван Боев, от инфекциозна клиника на ВМИ в Пловдив. Мисля, че опасността е пресилена, тъй като менингита, който е регистриран в Румъния, се предизвиква от ентеровируси. Това са една голяма група вируси, които периодически на различни места дават такива епидемични огнища. И тъй като епидемиологията на това заболяване, на тези заболявания, е такава, че се предават по фекално-орален и въздушно-капков механизъм, мисля, че е голямо, че е малка вероятността, голямо е разстоянието и е малка вероятността да дойде епидемията и при нас. По принцип, толкова ли е страшен този вирусен менингит, за който пишете? Имате ли такива случаи? Имали сме и продължаваме да имаме такива случаи, не само от ентеровируси, от други вируси. По принцип, ентеровирусите предизвикват един сирозен менингит, който обикновено протича доброкачествено. Болните оздравяват сравнително бързо и рядко остават някакви остатъчни явления. Това не е най-тежката форма на заболяване на централната нервна система, възпалително.
А все пак някакви начални признаци да се ориентират хората евентуално? Не, че има работа сами да се лекуват, но... Началните признаци на менингита или на менингоенцефалита са такива. Фибрилитет, главоболие, повръщане, фотофобия или светлобоязън, мускулни болки. Това са първите признаци, които накарват болните да обърнат внимание, да се обърнат към лекар. Но антировирусите предизвикват, те имат много широк клиничен, много широк спектър клиничен, така че предизвикват и други клинични състояния, като обривен синдром, катар на горните дихателни пътища, диариен синдром. И при тях е характерно това, че много често заболяването протича с двувълнова температурна крива. Първата вълна, през която може да има диария или обрив, или катар на горните дихателни пътища, или мускулни болки. След това следва 1-2 дни афибрилен период, след което започва нов фибрилен период и тогава се развива синдрома на менингорадикулярно дразнене, това, което казах, с главоболие, с повръщане. Така че това са специфичните признаци, които могат да насочат болните към това заболяване. Сега в момента при тая криза в здравеопазването имате ли достатъчно лекарства да се справите, дори ако тук дойде менингита в този вид? Имаме. При това заболяване няма разработено етиологично лечение, т.е. няма специфичен медикамент, който да действа на вируса. Лечението е основно патогенетично, а за такова лечение имаме медикаменти. И като излизат от нашия разговор, все пак трябва да успокоим пловдивчани. Вирусният менингит, който върлува в Румъния, не е напряган. Не е напряган и бих искал да кажа, че не трябва да търсим сензация. По-разумно е да си мием по-често ръцете и да спазваме по-добра лична хигиена. Това е достатъчно предпазна мярка. Благодаря. Във второто издание на Добър вечер, Пловдив, ви показахме едно загубено портмоне, всъщност вече намерено, от Димитър Петлешков. Човека искаше да намери неговия притежател, разгледахме заедно съдържанието и решихме, че то принадлежи на някоя възрастна жена. И се оказахме съвсем прави. На другия ден, още след излъчването на предаването, жената дойде и си го прибра с хиляди благодарности. А ние от наша страна искаме да направим нещо като поощрение на човека, направил такъв един уж елементарен, но вече много рядко срещен жест. Значи Димитър Петлешков, човека, който намери портмонето, може да ви бъде полезен, ако ви имате, да кажем, частна фирма и са ви необходими някакви счетоводни документи, фактури, да, така може да ви направи печат. Изобщо неговият адрес е точно на ъгъла между улиците Велико Търново и Радецки или точно срещу офисите на телевизионна къща САД. А между другото, нашата програма ще поощри и други такива жестове. Ако искате да направите добро на някого, обадете ни се. Завърши и тази годишният есенен панир. Ако не сте имали възможност да го посетите или ако искате още веднъж да видите експозициите на някои интересни фирми, гледайте ни до край. Но преди това, рекламните ни тарифи, те са пределно прости. За излъчване – 1 секунда – 1 долар. За изработка – базова цена – 1 секунда – 1 долар. Плащани по курса на деня, отстъпки, обърнете внимание, до 50%. Подробности на редакционния ни телефон – ще ви го кажа още веднъж, ако не сте го запомнили, 45 30 75 и гледайте вашата кабелна телевизия. Bonjour, je suis heureux de vous accueillir. Щастлив съм да ви приема на щанда на Газ Дьо Франс по случай 52-я Международен технически панер в Пловдив и да представя възможностите на фирмата за развитие на газовата индустрия в България, казва господин Даниел Жефре, генерален представител за Източна Европа. Газ Дьо Франс един от най-големите оператори в света, благодарение на 50 годишен опит, проектира, създава и развива газовата инфраструктура на Франция. Основните дейности са в областта на морския и наземен транспорт, подземно съхранение, газоразпределение и използване на природен газ. Газ Дьо Франс, чрез своя инженерингов филиал Софрегаз, проектира и създава газови транспортни мрежи, газохранилища, газоразпределителни мрежи, промишлени инсталации, използващи природен газ и когенерация. Софрегаз осъществява своята дейност в България чрез Булсофгаз. PA Industries, съвместно предприятие на Газ Дьо Франс и Иногаз, произвежда подсъединителни електрозаваряващи се елементи –
Неговото призвание е комерциализирането на тези продукти и представянето на технологията на Газ до Франс, предназначена за изграждане на полиетиленови газоразпределителни мрежи. От 5 години фирма ZitPoint работи в областта на резервирането и повишаване сигурността на електрозахранването. Предлага на пазара висококачествени непрекъсваеми източници на токозахранване UPS. Висококачествените непрекъсваеми захранвания на френската фирма IGDE са две основни групи. Онлайн, при който системата UPS е основният източник на захранване на съответния товар. И Standby, алтернативен такъв и с диапазон на захранване от 250 В до 250 кВА. В ZitPoint ще намерите разнообразни хоби инструменти. Пълна гама бързо действащи и свръхбързо действащи предпазители от френската фирма Ferras. Зъботехнически инструменти, професионални инструменти за гравиране върху стъкло и метал. SDMO Industries SA, партньор на ZitPoint, произвежда висококачествени дизелови електрогенератори, разработени в съответствие с стандартите на Европейската общност. Павловски автобусен завод е основан през 1932 година като завод за производство на автотракторни инструменти. С 60 годишна история той се превръща в един от крупните производители на автобуси в Русия. С марките ПАС, град Павлово на Ока, заводът става известен както в страната, така и в чужбина. Големият избор на автобуси с съвременна модификация е ориентиран към широк кръг потребители. Автобуси с една и две врати, брой на местата от 24 до 28. Специализирани автобуси за северен климат. За превозване на инвалиди, модели Турист и Турист Лукс, Дизел Каминс, Хино и Веко, кутия, производство на Прага, Чехия. Ние работим за вас и приветстваме всички форми на сътрудничество. Автомобил номер едно на Рали Париж-Дакар е Татра. Фирма Механика предлага цялата гама автомобили, производство на завод Татра. Един от най-новите автомобили е Татра 815 влекач с мощност от 360 конски сили, 8-цилиндров двигател, отговарящ на изискванията на Евро 2. Автомобилът е на въздушни възглавници с спирачна система ABS и 12-степенна скоростна кутия, разход на гориво 35 литра на 100 км и максимална товароподемност 43 тона. Татра 815S1 самосвал. Автомобилът е с 10-цилиндров двигател, 290 конски сили, 3 предавателни моста и класическо окачване за Татра. Предно торсиони, задно ресори. Товароподемност 18 тона, максимална скорост 85 км в час, разход на гориво 45 литра на 100 км. Механика Пловдив. Войт в България – задвижваща техника и ретардери. Колкото по-голяма е безопасността, толкова по-голяма е ползата от ретардерите на Войт.
Ретардерите на Фойт спират винаги хидродинамично, което означава без износване. Накладките имат от 3 до 5 пъти по-голяма износоустойчивост. Ретардерите на Фойт осигуряват пълна безопасност при транспортирането на опасни материали. Спирачното действие е равномерно и необратимо. Увеличени средни скорости. Ретардерите на Фойт имат винаги собствено маслоподаване. Те са стандарт в Европейския съюз. От 1 юли тази година ретардерите стават задължителни за товарните автомобили, превозващи опасни товари, както и за автобуси с над 8 места. Специализирани бизнес системи е частна компания, основана през октомври 1989 година. От месец април 1994 година е акционерно дружество. Основният предмет на дейност на CBS е доставка и сервис на компютърна техника. CBS работи с търговски фирми и фирми-производителки от Германия, САЩ, Тайван и предлага на своите клиенти офис-оборудване, компютърни части, аксесуари, софтуер, компютърни системи, периферия, мрежи, портативни компютри, мултимедия. Сервизната дейност е второто основно направление в работата на фирмата. CBS осигурява със свои специалисти пълен сервиз на доставената техника. На клиентите се предлага качество и надежност според целите и финансовите възможности, както и компетентни консултации при избора на оборудването. За първи път се представят на технически панер в Пловдив немските фирми Brumberg, Jung, Menekes, TRC и Шупа от Планомсбюро Дунес. Фирма Brumberg е производител на висококачествени осветителни тела, както за техническия, така и за декоративния сектор. Ексклузивният дизайн и висококачественият материал превръщат продуктите в много атрактивни и търсени. Съвсем нова в осветителната техника е и стъклофазерната технология, която може да се използва без технически проблеми във вътрешен и външен интериор, а също така и под вода. Фирма Jung предлага широка палитра от превключватели и контакти. Фирма Menekes осигурява контакти и превключватели от 20 до 700 волта и от 16 до 125 ампера. TRC е производител на продукти за поддръжка, ремонт и изолация, а фирма Шупа предлага разпределителни табла. Бизнес-иновационен център ИЗОТ ЕАД е регистриран през 1994 година като правоприемник на основание през 1966 година Централен институт по изчислителна техника и технологии, водеща организация в създаването на стратегия, проектиране и разработка на електронно-изчислителна техника в България. Основни насоки на дейността на БИЦИЗОТ ЕАД – консултации, обучение, информационно обслужване – иновации, инженеринг, маркетинг, проектиране на системи, технически средства и програмно осигуряване. Производство, монтаж, сервиз на електронни касови апарати с фискална памет, електронни таксиметрови апарати, охранителни системи и други. Лабораторни изпитвания на промишлени образци. Керхер, най-големият в света производител на почистваща техника, сега вече е активно на българския пазар. Фирмата има интерес да разшири търговската си мрежа и у нас. Керхер Австрия е центърът за Средна и Източна Европа. За контакти – Виена, телефон 00431-250-60-79, господин Жегаров.